Хълма Царевец на Велико Търново. Да. Добре. Сега следващите проекти, виждате, са приготвени във вид на томбола. Всеки ще си изтегли листче. Какви са листчетата? С кои цветове са? Зелено, червено, бяло. И това са цветовете на България. на българското Знаме. Българското знаме. На всяко от тези листчета имаме въпрос за следващия ви проект. А това ще бъде заедно с вашите родители да представите някой български обичай или традиция и един допълнителен въпрос, в който се падне. Това е за нашата родина. Обичам те, родина. Защо обичаме България? Кои са българските символи? И нека теглянето на въпросите започне сега. Хайде, Елица! Кукери! Днеска ще ви представя обичаят кукери. Кукери означава високи хора, които се маскират. Още се наричат чауши, бабугери, кукери, старци. Кукерските икри са известни в цяла България. Има ги и в другите държави. Кукерите танцуват, за да изгонят злото, за да изгонят студа и за здраве. Добре. Кукерските костюми са направени от кожа. Моят плат, за да е по-хвърсти. И освен кукерските кожи се окачват и звънци. Как се наричат още тези звънци? Големите? Още се наричат чанове. Колкото повече гърмят, толкова по-надалеч ще изгонят злото. Освен кукерите има и други, младоженец и булка, мечка, станци и поп. Сега ще ви представя кукерите от град Гоце Делчев, село Мусомище. Там кукерите се наричат бабугери. Най-отпред седят момите и жените. Те са облечени с носини, която съм сега, и играят в хоро. Зад тях седят кукери. Я да видим сега тук хорото. Това ти ли си там на хорото? Бабугерите в Мусомище имат танц. Техният танц се казва мълчалив танц. Те играят. Обикалят. Те обикалят селото от къща на къща, а пред къщите има запален огън. И хората излизат да ги посрещнат. Могат и да ги почепят. Така. Ето ги сега. Виждате ли ги тук бабугерите? Да. Как ги подрежат? Сега ще видите, има и много малки дечица, и по-големи. Къде е Влаши?
Сега ще видите и баткото на Елица. Ето, покажи го къде е. Това ли е? Да, ето това е Благой. Вие не може да го познаете, защото на главата си има една специална маска. Кажи, Елица, как се нарича? Сурат. На главата си има сурат. Тук вече къде са всички, Еле? Къде се събират тук всички кукери, бабугери? Се събират на Мегдана. Да. Виждате ли колко малки дечица има там? Да. С кожи облечени, с носи момиченцата. Ето го Благой. Познахте ли го сега, че той? Ето и хорото тук около тях. Виждате ли? Как им правят един голям кръг? Ето един огромен бабугер. Виждате ли какви големи маски има? Аз за първа година играех футбол, а пък моя батко той за пета година е бабугер. Това е истински кукър, направен от истинска кожа. Така. Това е купата на Благой за най-добър кукер. Най-добър бабугер. Това са звънците. Тези по-малките се наричат звънци, а пък по-големите чамзи. Покажи как звънят те. Хайде да бяга злото, надалече да бяга злото. Да изгониме злото, ако има тук в него. И тази маска тук. Ще покажеш ли нея? И маската от плат. Благой